Бягай, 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 колкото можеш по-бързо. Не можеш да ме хванеш, аз съм меденото човече. Хванах книжка с приказки за джинджифиловия човек, която учи на много форми в нашия свят. Нека я изпеем сега. Аз съм джинджифилов човек, нисък и кафяв. Намерих кръг, голям и кръгъл. Намерих квадрат и триъгълник също. Накрая намерих правоъгълник, точно за теб. Слънцето е кръгло, къщата ми е квадратна, покривът е триъгълник. Аз съм джинджифилов човек, нисък и закръглен. Намерих кръг, голям и кръгъл. Намерих и квадрат и триъгълник. Накрая намерих правоъгълник, специално за теб. Сега прочетете и ги намерете формите сами.